стара хора, аз съм Роналдо, тук сме не Устис. Кай, здрасти. Здрасти, и аз нямам. Да, И аре, И казвай това си. тук днеска ще оцеляваме на нашия доста развит скайблок Да, и ще го покажем отвътре. И аз пък отвътре и отвънка, да, отвътре. Така, да. значи както видяхте в описанието там, Аз трябва да казвам също, не само ти. както видяхте в описанието на сървъра, което бях заснел, снимах ето тази част от скайблока, но ние го подобрихме. Да. Да, имаме си портал към Недра, Добре, сега аз съм наред. който е забранен в сървъра, вижте. Да. Ма как и да е? Ако искате, гледайте от моето видео, ако искате от неговото. И да, тук не са леглата с глави, така нататък. А това тук е нашия шоп. Мути, бе! И аз нямам все пак, айде. Аз говорих по-малко. Тук са неговите честове, тук са на нашия съсед и ето ги моите. На неговата глава. И да, това са моите работи. Който иска да не играе с нас. Ела да видиш Иска да нещо. играе с нас, да не стане съсед, защото мястото вече е припълнено от Да. този човек, от мен Ела малко да видиш нещо. и от този. Погледни на страничния, такова, на страничния скайблок. Виж какво има. Къде бе? Виж на страничния скайблок. Да, Чакай малко. Спря ми да снима. Спря да снима. да. А това там, Не, честна дума спря да снима. Чакай малко. Две как се е получил. не знам, аз продължавам с ням, така. Това долу ни е нашата обща стая, в която спим, например аз сега Сериозно? го чакам да легнем, за да стане ден. Няма да лягам. Добре, няма да ляга. А това е нашия най-добър приятел, Айран Голема, Айранчо. Iron Tray. Да. Iron Tray. А това там, ако се чудите какво е голямото, това е на Роналдо Скайблока. Вижте, даже сме си направили пътечка. Да ходим така. И както виждате, тук има един скелет, който мали. Който мали. Counter-Strike с лук. Който мали. Про. Добре. А пък горе, както виждате, има мини-мап за това. Можете да видите колко моба има. Ако въобще нещо се вижда на минимапа, защото аз виждам. Но както и да е. Това е неговия остров, но общо взето живеем на този моя. А това, ако някой иска да участва в моята зала на славата, да дойде на War PvP да го килна. А това е Never Battle with Me, което го е страх. И това е моята зала на славата. Тук са всички глави, които съм спечелил. И ако, например, не ми стигне място, ще го големя. Зависи колко човека ще влядат в сървъра. Казвам ви, сървъра е доста приятен. Ако някой не е влизал в него, IP-то отново ще бъде в описанието. Както и линк за сайта. Какво? Направо. Стоп. Да. Досадно Роналдо се върна от първи епизод. Не, нещо ме бъгна. Ти ако знаеш как се работи, ще е много Не хубаво. знам, аз съм с Фрапс. Не мога да ти помогна. И това тук е нашето басейнче. Не се плаща, безплатно е. Който иска може да дойде, забавлява. 100% ще го подобрим някакси, но не знаем си още как. То не ми снима, бе. А Снима. това тук е нашият спаунър, Снима. който вътре тези лампички ги загасаме, когато искаме да се спауни нещо. Да, и сега ще ви покажа един най-гаден текстчер пак. На будилче, дето... Да, на будилче текстчер пака. Вижте, това смятам да го снимам. Снимах го. Майче ще ми е по-дълго време, чай сега ще видя. Вижте, имаме си иконче даже.
И яйца, да видим. Едно. Аз ще почна наново. Ами добре. Това е нашето конче. Яха. Яйце. Добре. Аха. Добре. Сега почвам наново, да знаеш. Добре. Ма ти няма нужда да си тук. Това, тук ако се чудите какво е, това е нашия клуб, който е таен, но аз ще ви го покажа. За тези, които искат да дойдат. Добре, 3, Ето. 2, 1. Здравейте хора, аз съм Роналдо. Тук с мен е Устис. Кай здрасти. Прочетете дебел, тя ще ви остава самия си Кай прочетете. здрасти. И това е най-якия мап на Будилчо. Мап! Texture Pack. И ще го стоя в описанието, обаче направо кърпи. Крипър е много як, всичко е много яко. Това тук са сервитори. И погледнете едно нещо. Моля ва, изобщо не искам да се стряскате. Не се стряскате. Това много ме стресна от първия път. И това най-много ме стресна прасетата. Ако хора, Почвам които стрес. снимат с Фрапс, моля ви напишете как да спирам видеото на пауза, с кое копче. Моля Да, ви, наистина, кажете ми. то не може, трябва да го изрежеш, да изрежеш тази част. Как бе? Изрежеш, че не можеш да изрежеш. Деда. Майко! Това ще ще се отваря, бе. Бах ти бъдното аз. Ако се чуете кой е това спаунера, това е моят Скай, Какво? това е неговия и си имаме късмет. Човек, какво се викаш? Какво вика се за това? Какво стана, бе? Бах ти бъгнатото, виж. Какво? И гаси бъгнатото аз. Гледай, човек, Оле-ле. невидимо е. Невидимо е. При мен не е невидимо. При мен е невидимо. Ето сега се оправи. Това ли бе? Да, оправи се това жълтото и глоста му отдолу беше невидимо. Оле. Това днеска го направих, дори Роналдо не знае за него. Кое? Това е нашето плашило. Роналдошино. Чакайте. Майко! What the fuck? Ти с набудилчо текстчър пака ли си? Ами не. Включи си го и погледни житото. Знам как изглежда. Гати яката. Общо взето нямаме какво Тя друго и да... съпчипаем съм. Ам, Няма да показваме нашите хоме, защото се видят координатите. И ще на... сървър ще много гравити. Какво? Да, това тук ни е нашия честрум, както виждате, тук пише Устис Чеслава, тук е Роналдо с Чеслава. Да, това забравих да го кажа. И така Това е нататък. моите работи. Тук това ни е Enchanting Kruма, който е за 30 левел. Сега ще покажа на много готино нещо, дето право гледайте. И аз ще го покажа в момента. Сега гледайте. Ти не говоря за това. Аз го направих това. Ето това нещо аз съм го правил, точно един стак ми стигна. Да, той го направи. Ама първо аз ще го направя. Първо аз ще скоча. Аз се гледам с Optifine на ти вече. Добре. Златна ябълка, между другото днеска имаше джумп и Jump, това бе. навик на всички. Тихо малко, гледайте само. Ей там съм оцела. И ей там съм оцела. В лавата съм оцела и този голям басейн. Сега ще направя 400. Те да знаме, така си го измислих. Гледай ма. Сега. Спрял съм да снимам. Чакай. Нека. Сега, гледай. Гледай, бе. Гледай тук. И аз Гледай съм с сега текстчър надолу. пака на Сега водилче. гледай ма сега. Гледай ма сега. Гледам. О, 400 направих. Оле, ти с Optifine ли си? С Optifine ли си? Да. Няма да погледнеш тук. Ското много яко се вижда. Да, аз сега ще се напробвам да направя 360 в това. И той дали ще се успее? опитам, не? От първия път! Аз се пробвам от първия път. What the... Вай днеска като се опитвах да го направя, ми отне 16 опита и чак на предпоследния успях. Да. Това се е от първия път.
О, голям съм про. Голям съм. Ми не е про, защото изобщо не струва. Хем не знае нищо за Майнкрафт. Да, бе, не знам аз колко време играя. А пък Аз играя от 5 годишен пък да те панят. абонирайте се за Роналдо, който носи стия. Ти ко носиш? Прашки. Гледай сега пък аз откъде скочи, бе, 100 пъти по-високо. Айде, бе. Погледай. Чуп. Да, май се завърти. Виж го. А, главата ти падна. О, гледаш ли ма? Имам си главата на Роналдо. Гледай как ще изглежда. И аз имам... Олеле! Главата ми става по-голяма. Да, знам. И да, общо взето ще снимаме на този скайблок. И може би повечето ще джъмпим оттам с този трол. Да. Сега ще ставам работи. Отивам да скачам. И тези, които още го нямат този текстчер пак, може да чуете как прасетата квичат. Как викат като луди. Първия път аз Убих го! Как го уби, бе? На 2 удара с ръка. Странно. Еми не ми трябват пържоли, голем искаш ли ги? Не. Аз му дадох днеска такова. Дадох му едно цветенце и го взе. Взе ли го е? Да, взе. На теб ли ще Сега го гледай. предлагам? Рът! На теб ли ще го предлагам? Golden apples. Трол! Добре. Редстон генератора не ни трябва. А? Редстон генератора не ни трябва. Кой генератор? Redstone? Аз пък редстон генератор. Трябва ли бе? Как ще оцеляваме? О, има 3 часа, сега ще ги фърля. Не! Аз за нощно ги сложих там за пай, бе. Не съм ги фърлял. Имаш късмет. Добре. Майко! Ще подаря за награда една златна ябълка. Чакате отгоре. Че аз ще гледам Subtify. Я, човек! Да? Виж ма, отляво. Отляво съм. Виждаш ли ма? Да. Я се опитай, на оная вода да идиш. Не мога, просто е невъзможно. Знам как ще е възможно. И аз седам. Чакай. Това е устис. Мързел ме. Аз слязох. Тъп. Аз знам как ще отида. Как? Абе! Пръсен трол. Знаех, че пише нещо. Аз викам на някой друг и той е приел. Добре, аз знам как ще отида там. Дори мога да отида на това спаунъра ти. Да, бе. Мога. Не може да му настигнеш обаче. Ой! Тя нападна. Можех да те настигна, обаче няма да издам тайната, защото сега ще видиш. И както виждате, мога да използвам много различни команди. Защото е VIP. Защото съм VIP, ето вижте. Няма флай дори, майко. Чата. Да, обаче няма флай. Защо няма флай? О, само двамата сме в сървъра. Год. Окей. Къде искаш да отида? Ей, на една вода. На Там да има кон. Ето, отидах на водата. Аз сега ще отида без ендър перо. Скай! What the... Добре, умрях вътре на острова. Бак. Скай! Добре. Ки. И нещата ми не знам как, но по късмет не са се изтощили. Той не се изтощава, бе, тъп. Изтощяват се, бе. Не са. Добре. Само като удрят се изтощават. А тебе удраха ли те? Не. Само мат меринджейта дразниш. Има едно зомби в спаунера. Да ви напомня да се абонирате, също така. Харесайте клипа, по-точно харесайте всички мои. Няма да не дете му ги харесат, те не са хубави. Няма да кажа нищо за това, защото ще сложа надпис. Ей! Знам какво ще Добре, стъпиш. там. Ау!
Тук кой не може да скочи там? Май, пробвай се. Искаш ли да виж, че мога? Сега ще има смях. Дупка, да дупка. Ти пък не може да се качиш. Аре, гледай ма сега. Качи се, де, много си бавен. Ами чакай, де. Мразя те тъпи стълби. И за какво защото си направил стълби, като няма да спалнат зомбите и разни други? Много си тъп. Направо цялата къща, ако направиш от глас, сега ти тъпя. Гледаш ли? Аз забравих, бе. Нуп. Ах, за малко! Видя ли му, умрях поне Казвам във ли, че не водата. може. Мето във водата съм. Да, то пък те Еми, много лесно. така ми пише във водата. Айде отивай пак, хората те чакат. Добре, чай да си маха. Виж, даже Айрам голема... Не мога... Къде? Тия са отворени, винаги. Казвам, че тия трапдорове са отворени. Ами, добре. За винаги. Оп! Траумръсен. Така спрай се. Чаки Чан! Си пусна флайш. Ще видят. Ти къде отиде да не умря? Умря. Мама, тъп скелет. Улили, горе е пълно. Брадата на Роналдо. Добра. Тия пръзята ще ме раздразнат. Има скелет на пътеката, ще го убия, ако мога. Той мен ме удари. Чак, В гръб ме удари, но се добре, разпредат. стой. Има енчантът лък. Падна ли? Хедшота. Мен затова ми е взел 200. Улили! Майко! Има скелет с ледър броня и енчант на такова. И енчант на честплейт. Добре, иди. Аз съм Барби, черна и червена. Аз съм Барби, пада и студена. Айде, пъгнем се! Гледаш ли ма? Дори не се усетих да фане яд. Мистер Про. Гледаш ли ма колко съм добър? This is what. Сега ще напредна нещо на паинт. Сега скоча. Чай се оставя там, че само. Човек, сега ще виж кой ще направя на паинт. Ще попадиш направо. И ако чуете защо сме толкова развити, то е защото аз съм про. Не е про, никакъв не е. Реших честа. Никой не са бити срещу това бебче. Сте си headgiver. Да, той е до сега умирал 10 000 пъти и не му пада. Пада му главата му. Добре, следващия епизод на Minecraft Under the Ground, въпреки че този трябва да е On the Sky. On the Sky. Ще направя On the Sky, да. Просто рандом клипчета в сървъра. Вой, колко мобове има. Не, че вътре няма повече. Отново с 360 го направих от първия път. Ти не можеш така, Мога. С завъртане. Да. С завъртане, такова не Да, направих го от първия път, в това, в Cobblestone генератора. И ако искаш, гледай клипа да видиш. Тронахте, нали? Че е малко. Пак отивам. Вой, човек ще привлека един крипър да видим битката на века. Айде, крипи. Тук,
крипи. Айде голем, бой. А така, бой. Роналдо. Роналдо? Ами ти въобще гледаш ли Майнкрафта? What? Привлекох крипъра голема да го уби, обаче голема не мърдаше. И крипъра бум. Що не го уби, бе? Не знам, исках да видя битка. Айде зомби, ела тук. Не, Не, остай зомбито, искам да го уби голема. Зомби, чакай, аз ще го ударя да следва мен. Айде бе, Букук, идвай. Добре, остай го, идва. Не го пипай, чули. Как го засили? Не го пипам. Как дойде толкова бързо? Голем, бой. Идва. Бой. Вой. What the fuck? Улили. Шампиона, сумо боеца, Айрон, голема, Айрончо. Байрон. Сега... Кой човек, ако го пуснем в този спаунър там, ще ги подпука всичките мобове. Мар да пуснем. Не можем. Що? Всъщност можем да се качим и да направим друг. Как така друг? Ще изкажи си скайпа. Ще го напиша както така и за всички други. Опа. Ева си с БГ. За какво му го каза, бе? Аз му напиша, че сега сням. Така. Ще скачаш ли да направиш 360? Как се прави? Без знам с завъртане. Да. Едно. И там на пътеката виждам скелети и явно после ще има голяма битка. Искаш ли ти го направя на това, на басейна? На басейна много лесно, напрегнем го на генератора. На генератора? Да, аз там го направих. Елементарно. Ма не знам дали ще умирам или ще... Ой! Бой! Аз го... Улили, 6 цента ми даде. Я бе колко парички му. 1550. Просто скъса телепорта при мен. Няма го. Така. Няма да се опитам повече край. Този клип общо взето целият ще е фън. Целият мелия ще е фън и мене. Добре, човек. Аз какво започвам да правим, заради тебе забравих. Айде да отидем да правим арам голем отгоре. Да трепим мобовете. Тук горе няма мобове. Има! Отгоре на спаунъра, знаеш колко са много е? На спаунър? Да, айде да ходим. Бой, човек си. Взема малко айрон. Аз ще взема броня. Аз само ще гледам, ще взема само един меч. Аз виж какво ще взема. Какво? Погледни му. Чакай. Вземи една тиква, Вземи. Той има само една, въйбах ти късмета. Добре. Обаче ти там, вземи там малко каблстон, се качим горе, има телепортни чули. Погледни му. Аз не съм стейшъл пак на бодилчо. Само да кажа. Някой слаб меч ми трябва. Смайт 4, не. Нещо слабо, Sharpness 3. Аз се идвам. Не знам, това Sharpness 3. Ето идвам, човек, само се. Добре, аз през това време ще отида горе. Тук съм. Добре. Аз си взема лъка.
Да Аз примахвам взех отдалеч. нещо силно. Си взема лъка да се примахвам отдалече враговете. Power 3 мисля, че стига. И 24 стреля. И аз трябва да си нещо някога такова. Погледни какъв съм. Аз съм Айра. Взех нещо слабо. Аз съм всичко. Така, изчай сега, че отгоре има един крипър. Къде отгоре? Не там. Въй! Бутна ли го е? Убил го даже. Взел ли си блокчета? Изчакай се качим от друго място, тук да не запушваме пътеката. Снимаш ли още? Да, снимам. Обаче ти са телепортниш, чули, аз сега... Да. Чакай тук да направим така. Аз съм в Жорме. Гриванус. Тупа цеп. Тук горе мобовете вече се изпариха. Аре, тупа цеп. Тъпа сепата. Тук горе мобовете се изпариха вече. То долу не са се спарили. Добре. Значи го направим тук. Ти на голям ли ми се правиш, Ще го направим тук, пък ще го набутаме вътре. Да, бе, вътре. Етанатора Join the Game, това е админа. Знам. Другите може да не знаят. Етанатора Leave the Game. Окей. Оле, виж го. Той ги намери, само че... Той ги вижда отдолу. Ама... Оле, вижда си как пресветка. Бутай го. Бутай го към дупката да пада вътре. Абе! Как те гледа, сякаш ще би. Ще го бия, аз. Оф, ако трябва, ще го бутаме с ръка, Голем. Вътре. Как го прескочи. Така, чакай. Гледай го. Ти чуеш ли? Айде, голям. Сега гледай да го щупим. Ма ние го бутаме с ръка. Аре, падай вътре, бе, бой. Не! Ама ние го убихме, бе, така. Човек, гледай го, нищо я пада, бе. Гледай го, е. Дебила. Не може да Точно. Човек, вземи някаква кирка от някъде и почва да кърчиш, така че не може влезе този. Виж го. Аре, какво гледаш там, бе? Там има един скелет, айде. Изнервихме се. Айде да гледаме. То сега да го запалим така. Улили. What the shit? Остай го, отдалечи са, дори да идват. Ама виж го той къде е. Айде да запушим всичко. Улили. Двете наведнъж. What the? Аре. Браво, голем. То ще го оставим тук. Аре да запушим всичко. Как така? Да запушим дупката? Да. Всички да запушим, водата да няма. Да няма вода. Ние все пак трябва да слизаме тук, защото още не сме направили тук дупката. Пък и то няма стане. Виж как си го направил. Ще направим тук... Вземи малко стълбички оттам и тук ще стоим стълбички. Чули? Сега ти ще ходиш. И защо аз тук... Аз съм ходил. Взел съм цял инвентар. Направи стълбите! Че не можеш ли? Такива нормални. Нямам дърво в мен. Без дърво! Дай малко кабелстона. Такива стълби ли? Да. Какви други шарени? Да, ще има много благодаря. Ще отида да взема стълби, айде. Всъщност, ти трябва... Ма не бе, с кабелстон така. Се върна по пътечката, айде. Човек! Стоиш долу за малко, ще взема стълби, сега. Да има с голем морем. Иначе много кефта такава ледър хата. Шапката. Breaking 2, Blast Protection 2. Много кефи. Така, сега сме само ние двамата. Тъпа Роналдо. Да сложим. Но че да яко с гласови команди. Това сега трябва да го щупим на ръка. И аз сложи малко блокчета тук.
Чакай. Дръпни са. Чакай, ще го щупа. Не та... Добре. Газ! Без такива трябва да Ай, човек да урове, ни излизат, айде. Щото голема не знаеш, че мой са катери. Голема мой са катери, бе. И моята ми не през едно блокче. А, да, вярно. Не, вярно. Ари, умирай. Остави голема там. Аз го убивам. Не, човек. Не съм го убил, бе. Си отказ да убия. Колко голямо същество. Човек, тук виждам скелет, скрил се някъде. Изчакай сега да видя. Сериозно ли може да го видиш? Точно под тебе. Его. Отнах го. Мамка му! Скай! Чек, аз не мога да го ударя. Скай! А, ударя го, просто търпа. Олеле! Убих го. Останах на 3 сърца. What the fuck? Точно 3 сърца я съм. Виж каква броня. Къде си? Я да ме да кръст, молили. Виж го кръст до къде е стигнал. Нали? Добре, смятам това да е за епизода, да отидем и аз пък епизода. Може да добавя един мой приятел? Ама да свършим епизода. Айде, свършвай го. Ела тук къде? Аре, човек! По-бързо! Аре, кай ча! Аз бях и още с абонирайте за мен. Това беше Роналдо. Това беше едно много готино клипче на Skyblock. Не, ще има и още доста. Добре, абонирайте се и до скоро. Човек, какви сте добавания?